търсене сте на ергономичен офис стол, такъв, който да бъде удобен, практичен и функционален едновременно, доле е правилният избор. За максимален комфорт, доле е изработен от дишащи материали, които позволяват постоянната циркулация на въздуха по време на работа. Ломбалната опора на моделът се адаптира спрямо извивките на тялото. Височината на облегалката регулираме чрез повдигане. Сред многобройните екстри надоле са и 4D подлакътниците, които имат възможност за движение на падовете назад, напред, промяна на ширината им, височината и ъгъла. Следващото удобство, което доле ни предлага, е 3D подглавника, който има възможност за регулиране на височина, както и ъгъл. Чрез иновативни бутони променяме дълбочината и височината на седалката. Доле разполага с 4-степенен лещ механизъм, който управляваме с помощта на лост от дясната страна. А това е любимата ми степен. А за осигуряването на абсолютен релакс, доле разполага с телескопична опора за краката, която изваждаме с две лесни движения. И така вече си представям, че съм на златни пясъци.